Здравейте, приятели! Днес ще продължим да играем в FIFA, но този път бях направил още един клип, но беше малко гаден и затова го махнах. Да ви кажа, че бих миналия матч срещу нещо си и на финал срещу Барселона ще играем. И преди 2 пъти играх и не можах да ги бия. Но сега мисля, че ще е по-различно. И ще почнем. И да ви кажа, че след матча ще поиграя на Shadow Fight. И почва. Showed him too much of the ball. Много слаба игра от Мастана. Iniesta. Но това все пак е Барселона, без значение дали е на 7 по или на бегинах или на отвална. Now here's a chance. Yes. И това е 1-0 за тях. Серхио Бускетс. Like when this team knock the ball about in that fashion, they are brilliant to watch. This is as good a goal as you're going to see. It's a goal that's put them in the driving seat in this match. Well, they've really served their intentions with that goal. We've only had 10 minutes. Trying his luck. И това е Really looked like пропуск. scoring. Oh, that's a poor effort. Какъв пропуск. He knows it. Look at him. Piqué. Messi. And halted by the defence. Make good use of the ball, don't they? Some good defending out there. Кой беше това от страна на Бензема или който това? Оф. Късметлийско вземане на топката. Oh, now they have picked him up here. Хамес Родригес, мисля, че е това. И това е опит за пас. Опит за пас, но нищо не се получава. И това е перфектен пас към Бензема. И изстрел. Какво е това? Какво е това? Каква е тази FIFA въобще? Как може? Directs the ball with his head. Ей, точно на атаката ми по времето се ще разбираш. Well, it's been very tight. Both teams seem afraid to really go for it. Afraid to take a chance. Doesn't mismatch right there, does he? Какво? Great tackle there. Okay. Имам още малък шанс. Аз като се доближа до тях, те взимат топката. О, тък му да стрелям и ще ми вземат топката, разбира се. Piqué. Oh, he's won the ball in a dangerous position. It's another good tackle. Nice football there at the back. Messi. Mascherano. Defender took responsibility. That's a good touch. Messi. Оф. Пълен провал. He's got a chance. И това е втори гол, сигурно не. Just inches away. Адриан First влиза. substitution of the match. Джорди Алба излиза. Нямам шанс. И Родригес. Well cut out.
Разбира се, просто ще избия топката по-напред. Каквото прави сега, трябва все някой да има да вземе. Бензема спринтира, ще спринтира до вратата. Изстрел! И това е гол! Гол Бензема! Бензема, просто уникално. 84-та минута гол на Бензема. Това е направо уникално. Какво правят Букала? Отчаяха се нещо. Каталунците. И матч се случи, но ще има продължение, защото това е турнамент, разбира се. Мисля, че ако игра Дуспи ще загубя, защото много време не съм играл. И малко ме делеше от мега пака. И какво става само? И какво? Не мога да взема топ. Продължавам. Мисля, че ще има Дуспи. И те са уникални просто. Уникални са. И една-две крачки пред мен. Дали ще мога? Дали? И матч свърши. Това е тази една минута. Дуспи. Нека така. Убивам. И какво ще стане? Бием. И това е гол. О, много странно. Много странно Дуспи за това. И малко. И това е гол. Гол. Този път ще спасявам в левия отгол. Какво става? И това е гол. 3-2. Левия отгол пак. И това е спасение. Спасение просто. Уникално спасение. Трябва да вкарам. Не. И това е спасение. Какво спасение? Смешно спасение. И това е гол. И печеля титлата. И сега, разбира се, ще ви покажа кои играчи ще ми се паднат. Отивам. Стискам палци да са добри. 26 голти, 18 реак. За какво се дадох 20 000? И може да се падне по-добър. Адриано. Не са чак толкова. Добре. И дори този го имам вече. Но това беше всичко от мен. Чао!